Марине, снимам видео в момента, ама видео с висока резолюция. Това ще може да се гледа на екрана на тоя, на Лабадев. Само снимаш ли? Ма видео, не е снимка. Видео да е. Като на кино. Искам да снимам апартамента преди да е изчистен напълно. И утре като съм сам, аз ще мина навсекъде с метла, да. С метла, с пода и ще ти го покажа в София филма на ново. След като е изчистен. Да, не е хубаво да имаме това. Като история. Значи... Сега ще го пусна на компютъра да видиш каква картина ще гледа. Това ли е? Това е апаратчето, да. Колко е часа? Това от кога видео? От около 5 минути. Значи спираме. Спираме го. Спираме го. Нема да са роки, ще бъдат твърдо сварени. Я тук ме фути пак как чисто нещо. Това сега ще го довърша. Да, чакай сега какво става. Тук може да Боги ще оставя към моята рулетка там. Тук няма какво е си чаши, не? Още чаши. Ти ще го правиш? Ще го правя. Това ти остави, виж това не съм го правил. Ако не хода на Шолеруа Паприка и... утре да снимам, ще имам цял ден свободен. Боги ми си играм. Как изхвърлям аз това, как изхвърлям жуплера, вижда ли се? Вижда се. И само жуплера. Айде, това беше за днес.